Здравей, донышечка, с какой там клип на Бумбич. Это вече на 8 лодка съм. Те на 8 не могат да слагам още един войник. Такъв Бумбич, де? И аз ги наричам. Ще те на картинката. Го има, развестих малко. Май, че видях ти не спон. Сега. Ушам. Дарам. Застани, ето тук, да ми отключи, ето тук, ето тук, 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 ето сега ще ви покажа едно нещо. Той, ако го нападна, ето в неговите тлъщи. Това е четвърти лев, първо, втори, трети, трети. Ама им мини, аз го бих тос и тос. Е, тук искам да отключа, но трябва да си вкарча малко паричи. Ааа, мръзна материя! Се отивам оттатъка и виждате много яко се случва. Сега. Аре, бе! Зарядно е, окей. Чакайте, само ще го намаря телевизора. Стига. Ей, сега ще я нападам и някакъв. Форуматра. Ето това. Не знам кое е. Те сме ги отключили. И на тъмина. 10 лео той. То тук се прият левелите. А, още малко. И сега той е вторият ви войник. Мхм. 40. И сега ще направим ланзи. Само още малко. Да. Ето го островът. Okay. Му е голям. Но базата ми е много малка. Ако тук го уширим, вижте. Трябва да събирам дърво ми, зато и ще на... 6, 5. 4, 3, 2, 1. Тун-тун-тун-тун. Да. И нека сега атакуваме кой. Сега нека се извинем първо атака. Добре. Пускам ги тук. Звукам ги тук, не тук някъде, тук, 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 после тук, или тук, ние много малко, нищо. Нека видим как ще стане. Достанам да се го преместия.
Тут ти можеш да напада. А, не! Че никой няма да назваш. А, не мога нищо. Тук. А, да. Ще толкова време ми остава. Се гледай. По... Ари, бе! Йо-йо-йо-йо-йо! Би-я. Би-я. Това звише много ли е сен, откакто. Ника. Да. Както виждате, много се развива. Развива. Трябва да чакаме няколко секунди. Много хора, сега тук се зареждам. Ширяваме радара, за да ни отключи. А той кобиш обаче и аз забравих. Сиас, пейки, ойс... О, не ми се чете. И аз мога да го разбера. Щото той е радар. Може да засече тук, ако го шириш, тук е така повече ще ще ми... Ама не знам защо са сложили облаци. То стана като много странно. Иди с коти хора, ако ширим, вижте как ще изглежда. 18 жетончета ще се има и 13, който това е стана. Ей, пер, а не. Вижте колко дърво има и трябва да нападаме повече. Четвъртилео после пети, как ли ще изглежда? Ти е четвъртилео. Яко ширим. А, не. За тоска обаче, когато се зарадим, аз да живим. Още трябва да чакаш време за войниците. О, никой не ме е нападал! Аз с каменичета. А тук... Не, не, бе. Той е първи лео още. Само хората с мани. Ами,
ми не мога всичко да ожиря наведнъж. Все пак. Да, малко само една така, но беше малка. Много се поведихме. Всеки епизод може да правим я така. Петилия отряд. А той сега кой бе? Да, след малко. Но трябва тук да стане девети, за да му... Девети уширяване може да има. Но то пак същото мисли. Само че, ако мислите, че мисля и тук бяло, а тук как изглежда. Вече ще има врата. А ти кой обаче? Че са? Не, ето! Да си скача малко пари. Все едно, че правят изследвания. Тук колко веника? От 7 ще дошли на 8. От... Седем ще се шури на 8. На 8, ама тук 2. Те кога е само за малките. Аааа! А, не бе. Ето и. Не. Ето с... Зато си говорили... Ето иска да го отключа първо. Това ще лепта до... И това е, зато е клипта, тя се дойде клипта ви. Чао!